Гледате Събуди се в късия си разказ. Мария Йотова ни среща с второ поколение български емигрант. Той и семейството му са част от онази огромна група българи, които политиците ни кампанийно декларират, че искат да върнат в страната ни. Така че особена порода хора, които обаче не знам дали се връщат или не. Казва се Мартин на 23 и България за него е едно от хилядите места по света, където иска да бъде за малко. Здравей, Мария. Здравей. Защо за малко? Защото той е човек, аз не познавам такива хора, беше ми изключително интересен. Човек, който не желае да стои задълго никъде, просто защото има нужда да види и да отиде на всички хиляди места по света, където може да бъде. Той не е човек, който е вкоренен някъде, той не иска да има добре платена работа, къща, най-добре собствена. Това, което, на което сме свикнали мечтата да виждаме около нас. Мечтата на средностатистическия българин не е негова. Не, в неговата глава въобще не съществува такова нещо. Не за това обаче ви разказвам за този човек. Разказвам ви за него, защото той си е купил една много стара кола, Golf 2, купил си един дрон и един фотоапарат и е дошъл в България да прави филмчета, малки филмчета, които разказват за страната ни. На фона на хилядите, ама десетки хиляди левове, които се дават за рекламни кампании на България и успеха им е, търса мека дума, да. Повечето от тях... Спорен. Да, не биха те накарали да дойдеш в България. Това момче е абсолютно само, обикаля и страната и прави клипчета. Вкарал се в безобразно тежък ритъм. Той всеки ден в 8 часа пуска по едно ново филмче за някое място в страната ни и прави всичко това, защото смята, че така трябва да се случи. Това е неговия начин да се чувства българин. Да видим. Ще ви разкажа някои важни неща. Това съм аз. Казвам се Мартин Граховски, на 23 години съм и съм българин. Колата, която виждате, е Volkswagen Golf от 1989 година. Тя не е вече тази кола, която е била на времето, но е първата ми съществена покупка като възрастен човек. А това са мрачните улици на любимия ми град. В тези серии обаче няма да се разказва за мен или колата ми, а за България. С това... Това... И това, че се опитам да ви убедя да пътувате из България. Тази мечта, дето съм имал, още от когато съм бил много малък, съм си представил, нали, това да дойда тук и да си купа кола на старо и да тръгна по пътя сега. Дали тази кола, нали, ще издържи целия път, дали ще може да пали повече сутрин. Това не съм го обмислил много, когато бях по-малък, ама това ми беше голямата мечта. Израснал съм най-вече в чужбина, в Щатите и Канада. Никога не съм живял в България, освен през лятото. На 8 месеца тръгнах от България. Български научих най-вече от майка ми и баща ми, ама също когато съм се връщал лятото като малък, баба ми и война ми и майка ми са се занимавали доста с мен и с диктовки и с упражнения и така нататък. Така че най-вече чрез семейството ми. Никога не съм ходил на училище в България и никога не съм взимал някакви уроци или нещо такова. Тези лета в България, всъщност израствайки, чаках цяла година за това да се върна в България, с нетърпение да видя семейството ми, приятелите ми. Всъщност за мен, връщайки се в България, имаше много голяма свобода, много голям контраст, мисля, между това, дето беше в Канада, където нали, имаше все пак вечерен час, трябваше да съм вкъщи до колко си часа, не всичките квартали бяха толкова безопасни, където ние живеехме. Когато се връщах тук в България, в градче като Севлиево, буквално нямаше никакви правила, нямах никакъв час, където трябваше да съм вкъщи с приятелите ми по цяла нощ, бяхме навънка. И така всъщност се възродиха едни от най-хубавите ми спомени от детството ми. Чаках всяка година да се върна точно поради това, тази причина.
начина. Към март, април, май, помна, когато бях в училище, просто не можах въобще да се съсредоточавам в това, дето учих или всъщност да фокусирам на това, дето преподавателя говореше, защото само си мислех, че нали, след още един месец или какво ще мога да се върна тук и по цял ден нали, да съм навънка. И да, така винаги минаваше годината. Има два начина да стигнете до остров Свети Иван. С туристическа лодка или като помолите някой рибар да ви докара по залез слънце. Познайте кой начин избрах аз. Мечтата ми да започна този проект започна, когато бях на 16 години. Бях се върнал в България за лятото в Севлиево и тогава исках да направя едно филм, че да покажа всъщност на приятелката ми тогава малко за всъщност за това Грачеград прекарвах летата ми, ама също защо България толкова много ме привлича това, включая и семейството ми, приятелите ми. И това филм, че го направих на 16 годишна възраст, това беше 1 час и половина като документален филм, общо взето с интервюта, с сцени от града. Когато го направих този клип, то се разпространи между нашите приятели, много ясно между нейните родители и техните приятели. От тогава общо взето исках да се върна в България и да работя на нещо по-сериозно, по-голям проект всъщност, където не е само за едно граче в България, да пътувам малко всъщност из цялата държава. И разбира се, поради причини с транспорт и взимане на автобуси, това не беше много лесно нещо да се направи на 18-19 годишна възраст, ама вече имам възможността да пътувам малко повече из държавата и така. Идеята на 3 минути България е да има една туризъм кампания за България, дето е свързана най-вече с социална медия. Нещо е много бързо може да се сподели, много бързо може да се покаже на приятели, специално в чужбина. Идеята е всеки ден в 8 часа вечерта се качва една серия за нещо в България. Това може да е природа, може да е какво трябва да се види в някой град, това може да е култура, ама всеки ден по нещо ново за България. Идеята ми с този проект винаги е било всъщност това да е за чужденци, да вдъхнува колкото се може повече чужденци да дойдат в България и да посетят места, където по принцип не ходят. Да не е само Слънчев бряг, да не е само София, а да пътуват наистина из цялата държава. И затова гледам също да пътувам до места, дето по принцип не са главни туристически дестинации, като Дяволския мост, като Русенски лом. Преклено много пъти ми се е случило, където някой мой приятел или познат идва при мен и ми казва, нали, да, аз пътувах до България, уникално е Слънчев бряг, беше толкова готино лятото. И идеята ми просто е, че искам да покажа повече от България, защото наистина смятам, че това е място, дето си заслужава да се пътува много повече из тези по-крайните места в държавата. Има много да се види тук. И просто надявам, че някой ден, когато моите колеги или приятели дойдат да говорят с мен, ще могат да кажат, не съм отишъл само на Слънчев бряг или само нали, да съм видял София, а всъщност отивах до всичките тези други места, дето малко ли много сега нали, опитвам да популяризирам. Това лято имах приятели от някои различни държави, дойдоха да ме посещават тук в България, да прекарат малко време с мене тук. Приятели още от когато бяхме много малки. Ние правихме пътувания из планините до Черно море, нали, Централна България. Много се радвам просто, когато наистина заведа някой някъде в България и те кажат, вау, това е уникално място, тук наистина е ужасно красиво. Просто защото нали, това при повечето мои познати, България е дестинация, дето може би до сега не са мислили сериозно да дойдат да прекарат време тук, да пътуват из България, специално ако говорим да дойдат от Канада до България, това все пак не е малко разстояние. И много се радвам просто, когато кажат нещо от рода на да, нали, 100% ще искам някой ден да се върна или ще кажа на приятелите ми нали, да гледат поредицата, да видят къде и аз съм ходил в България. Получавам постоянно съобщения от хора и коментари. И разбира се, повечето са много позитивни, много се радват хора, че съм избрал, например, да отида точно до техния град или тяхното място да снимам. Други хора просто се радват, че не мога да споделя това с техните приятели, дето са чужденци. Така че има ги тези. От друга страна, разбира се, има много хора, дето ми пишат и не могат да разберат защо въобще го правят това, нали, ако няма никакви пари в това, ако не гледам да изкарам нали, още един лев или нещо такова чрез този проект, просто не могат да разберат. Други пък ме обвиняват, че не трябва да идвам тук да снимам, нали, че това тези места трябва да си останат нали, тук в България. Някой, дето мисля, че се правя на някакъв патриот или националист или нещо такова, дето въобще това не е идеята на проекта, ама имам и такива коментари. И какво обясняваш на тези хора? Защо го правиш, ако не изкарваш пари? Ами също нещо, да обяснявам и на вас. Мисъл, то е до това просто, че наистина това ми е било мечта от много отдавна. You don't know love.
Ако сте будни в 5 сутринта в Созопол, е или защото сте били на парти до сутринта, или защото, като мен, се опитвате да снимате ранобудните рибари на скали. Тук съм от всъщност края на юни и да, значи това вече са колко 4 месеца и половина. Това е най-дългия период, да съм прекарал в България. Аз не бих казал, че в момента живея тук, защото всеки ден буквално пътувам напред и назад. Аз нямам усещането, че наистина съм на едно място. Ама разбира се, това осъзнавам, че идвайки тук като турист е много по-различно от това да живея тук. И нали, от това, дето много ясно виждам при повечето ми познати и приятели, това да се живее тук, специално на моите години, бих казал, че е може би по-трудно от това, например, да прекарам тези години в Холандия, както последните 4 години бях там. Много често има кампании, в които се опитват да върнат българите от чужбина. Ти би ли се върнал? Това е по-сложен въпрос, защото мисля, едно от нещата за България най-ново ме влече е точно това, че винаги мога да се върна в България и винаги мога да прекарам известно време тук. Тук изпитвам много комфорт, много добре се чувствам тук и затова винаги ми е било хубаво да знае, че ако съм някъде в чужбина и има, например, да знам, някакви моменти, не ми харесват или не ми е приятно, че мога да се върна винаги в България. Така че да живея тук, просто не искам да изгубя това усещане на комфорт и всъщност на обич към самата държава и се преценявам просто, че ако прекарам много време тук или ако реша да се върна да живея тук, просто малко по малко ще започна да го изгубя това. Аз мисля, че това е със всяка една държава. Аз по принцип не стоя на едно място за много дълго време, така че аз където и да съм, вече след, например, 3-4 години вече ми омръзва и съм готов за нова дестинация. Просто не обичам да живея на едно място. Има преклено много, дето искам да видя в света. Ако имам възможността постоянно да се места на ново място, веднага ще го направя. Аз това ми доставя най-голямото удоволствие. Просто обичам много да пътувам. И за мен пътуването е над всичко друго. Аз ми е по-важно да мога да пътувам, отколкото да изкарвам много пари в някаква работа, или да имам някаква голяма къща или нещо такова. Аз просто предпочитам постоянно да съм на път някъде. Не искам да се задържам въобще някъде. Корените винаги съществуват. Това дали ще съм тук в България или не, те корените са си там. И това, този проект сега мисля, че е точен пример на това, е, че ако тези корени не съществуваха, аз нямаше да мога всеки един ден да стана в 6 или 7 часа и да започна да снимам. То точно заради това, че толкова много обичам да го правя. Това точно в България, заради това го правя. Имаш ли носталгия по България? Постоянно. Защото съм прекарал най-хубавите си моменти от детството ми тук. Аз това постоянно си мисля за това. И постоянно се връщам назад към тези спомени, специално когато съм бил, нали, на 10-11 години. Снимките от тогава, писмата, дето сме си писали с приятели и така нататък. Да, постоянно има носталгия. Не, че няма, пак казвам, няма да се занимавам с такъв проект. Къде е вкъщи? Вкъщи... Мисля, че винаги ще е свързано най-вече с бабите ми и дядо ми. Просто най-хубавите ми спомени напълно са били заради тях и просто уюта и комфорта, дето създаваха вкъщи. И да, това за мен е вкъщи. Не е точно... не е България само, не е даже и Севлиево, е по-скоро в къщите на баба ми, апартамента на баба ми тук. С това най-вече го свързвам. Тоест не е Канада, България? Да, ако трябва да кажа между двете, да, 100% е България. На къде поемаш сега? Ами в момента тук искам да отида малко долу покрай Пирин отново. Има едно село, дето бих искал да посетя. И след това вече, надявам се, другата седмица от понеделник нататък да снимам в Централна България. Да се върнеш вкъщи? Да. Най-накрая, след вече 2 месеца, почти карайки, да се върна вкъщи за малко.